Скъпи клиенти, представям ви един багер Mitsubishi MM20 CR от последния внос от преди няколко дни. Багер е в перфектно състояние, с щипка дойде. Ето го. За чистене на боклуци, на строителни отпадъци. Абсолютно по багера, абсолютно всичко работи. Завърти се! Ето го. Абсолютно машинката, това му е двигателя. В момента работи мотора, никакви дишъци, 3 цилиндъра, водно охлаждане. Моторчето. Хубаво гребло. Обявената цена в интернет е без включено ДДС. Ако сте сериозни кандидати, мога да ви измислим и подарък кофа. Имаме тук кофи, които пиновете са едни и същи, ще станат. Така че, ако сте купувачи, ще ви дарем и кофа. Вече за тази цена багерът е прекрасен. Няма ръжди, няма нищо. Бутилките са перфектни, няма течове. Ето е, двете бутилки, ето е долната бутилка. Въобще багерчето е добре. Паркирай го!